закусваш ли с нас? Благодаря, Блум, но сега имам среща с Крити. Или ти беше забравила за нея? Но кои сте, питам аз? Дали сте феи? Дали сте феи? Мисля, че да. Явно е важна среща, за да обезпокоиш Бодликот толкова рано сутрин. Така е, Блум. Опитвам се да разбера дали... Амарок!